Добре дошли в предаването Арсенал. Днес ще ви представим една от най-новите и иновативни разработки в областта на военните технологии, създадена в Русия. Штурмоватата лига Камикадзе. Руския холдинг високоточни комплекси разработи нов робот на колела. Своеобразно штурмово достижение. Този уникален робот е проектиран да се използва като камикадзе в различни бойни условия. Според информирани източници, талигата вече е била успешно използвана в зона на специалната военна операция по време на атака срещу противникови позиции. Тя може да се управлява дистанционно и е предназначена за изпълнение на разнообразни задачи. От транспортиране на боеприпаси до евакуация на ранени. Въпреки че работата по тази иновативна платформа все още продължава, първоначалните резултати са впечатляващи. През ноември държавната корпорация Ростех в рамките на проекта Наш Краш съобщи, че робота сапьор МГР-4 Шмел, част от същата технологична линия, е способен да издържи най-малко две експлозии на мини с мощност 200 грама в тротилов еквивалент. Това го прави изключително устойчив и надежден в опасни бойни условия. През август роботите сапьори Шмел ще бъдат изпратени в новите региони на Русия, където ще изпълняват критични задачи по разминиране и осигуряване на безопасност в зони, засегнати от военните действия. Тази нова технология демонстрира значителния напредък в руската военна индустрия и стремежа към иновации, които повишават ефективността на военните операции и намаляват риска за човешкия живот. Това беше нашия поглед към последните разработки в областта на военните технологии. Абонирайте се за канала ни и натиснете камбанката, за да получавате известия за нови видеа с интересни новини и анализи от света на военната техника. Благодаря ви, че бяхте в Арсенал. До нови срещи!